Parkinsona Tucker. Marko i Chris, ti si čovjek. Ne, ne, nisam. Nisam. Kaj ti kažeš tamo ti, man? Are, da li ti me iskriš? Kaj kažeš? Ajde še li ti me. Ima je u polzu. Ajde, tri. Ne moraš ti jedan. Novo skači. Kaj ti kaj skuči pred mene toliko, ne znam. Gledaj kak mi se polega ova tobače. Ti kaže ne mi pogreš. Češ nekada. Trajim jas. Oši jedin tim se s nas, pred nas. Bižim, ja sam odzad za Handari. Borite li? To i Teza tam še igrati, jel? Aš igra za to golemija, kato magazin, jako je tam. Kafjavi od ljavo to ono patio. Samo če to še kartica prije mene i še me iznesili sigurno što ima reći. Gledaj koliko bavno, sad parašut, lele še upre pio napravo. Damn. Čičko svrši. Evo, lezna. Već. Arve. No way, what, no way. Lezna, već je vrat. Oho, to me goni već. Spompt. Če se opraviš li? Za momenta. Ne mi svali. Stijel! Kopale to u mene i pad naše go evo po kuka. Полетяхме. Ти мани, че полетяхме, ама влизам в хангара, лагвам и падам, няма оръжие, няма нищо. Той, първата му идея, която е, като взема оръжие, да дойде да му убие мене, не съм... Няма значение той дали знае дали аз имам оръжие или няма. Първото нещо, което трябва да направи, той да дойде да му убие. Много добра идея. Няма каска, няма жилетка, идва. Айде, айде, айде. Добре, не си отвори... Е, това намерих съм дъка си отвора. Ооо, врач! Много смели играчи, много, братле. Всички се мислят за Шраут на тази игра, и за Нинджа, и за... Коли Неверто, и... се опитва да правят плейове, разбираш? Играчи от класа. Колко щеш? Щота бета! Не, от стрима е нещо, ама трябва да видя какво точно. Защото аз... FPS си приех, сеттинги си приех, ама пак ми лага. Аре под нас направи тук да им пава да скачам, искаш? Скок... сега.
Иде, бе. Лео. Не виждам никой сега. Дясно на път игра. Гледай как... Е, да, майка, при мене. Виж как ми бъгна пак, ще поводея. Ааа, боже. При мене колко се, брат. Колко е бъгав този тест сервер, направо не е реално. И кръв ми взе. Как не? Менага. И ме целят, венага. О, предавам ти с тази игра да играме нормалния сервер. Да, да, махам се. Даже умираме са. Гледай, гледай. Ай, пръздари ти. Кецове имам. Да, сам. Не, не, няма нищо, само един пистолет си намерих. И ме връща яко. Аз съм Сузи и бягам към тебе като мръсна потка. Аз ще път вече имам, обаче. Аз ще играя с револвера, лате басам. Как винаги намира темки, Карл? Да, да, да. Специално на този мап не ми го побира къвър. Няма раничка. Дай ми тази раничка. Не ми даваш раничката. Защо? Защото си бъгава игра. Зато и то. Тут бе. Ти имам... Утвам аз. Хич, не ме бе, кой откъде ще ме застрели и ще ме чекали. Тоя мап е доста насран между другото. Бях доста ексайтнат за него, ама... Се оказа пълен траш, като мене. И това, че сервер е супер лагав, не допринася въобще за експириенса. Днес гледах едно клипче точно на моят човек. Как разправя, че те сервера направо първите няколко минути е неигравуем, ако мога да го нарека по този начин. Тук съм бачо. Не, аз си тичам. Тичкам си. Събирам си под вида. Още, че не виждам нещо хубаво. Тия долу при тебе избиха ли се, какво стана? Не, ще стана, брат, живи се. Нашариха ми газа, не искам ги срещам. Имам фърст. Имаха вече емки, ей. И аз имам такова. Пем памперси. Памперси. Намски превръзки. А, брат, нещо става днес. От стрима ли ми е? Не е ли от стрима, ама... Аз ще видим на оригиналния сервер. Положението е много тесно. Ти откъде си минава, аз откъде си минава. Само Уинчестера на минава. Да, чуваме ги, далече са. Аз са тия същите. Ай, аз съм. Куци! Как ще влезе от тази слама, брат? Кажи ми, брат. Ками. Ками спостана просто. Коя слама, бе? А минали е рунд с те, бе, мало, де. Не мога поверам, брат. Си беше чикен динър.
Беше си. Немаха силни оръжия. Немаха. Аз и бех с заглушител. Една игра с заглушител за пръв път, ей! Аз събрах абсолютно всички атачменти, бате, за две пушки, обаче пушки няма. Ето тук има скопове, меткитове. Обаче няма пушки, бате. Няма пушки. First яд се намери. Кой е? Ема, бат. Всичко друго, ма не и пушки. Е, това е драмата. Данчо, нямаш ли да влизи са? А драмата е Крис. Днес гледах Fortnite, братле, малко. Не? Ами, да съм. Все още ми изглежда тъпо, ама бих я пробвал, щом да играме с теб и с Дани. Бата, много хора е цъкат. Аз гледам. Мувмент е много готин. Мога да инсталираш цъкаме с Данчо, после. А те не съм взел пълнител още. Да не сме в кръгчето, само ти кажа. Аз знам, че не сме в кръгчето, брат. Обаче тук имаш един пълнител, де ти мисли, че съм взел, но също съм сам. Значи, бате, наистина една пушка няма. Втори по две. Да, аз съм дропнах един тук. Ужас. Оемка бе, бачо бе! Голяма, малка. Голяма? Ева. И аз намерих, ама малка. Ето ми и минито. Имам 7-6-2 и ги дропвам. Обаче бе, имаме към кръчета, а? Дава спорко, ние сме на работа, къде иначе. Въпросът е да се намерим някаква кола. Ай. Действи. Тук съм. Пак съм, тук съм. Military Vest, level 3. Брат, имаш. Да. Знаеш, че умират. Всички хубаве падават. Ай, само по-маме. Иначе аз трябва припадна. Няма дроп. Имаме склада. Имаме ли? Да. Не знаеш, че зад нас има някакви, така че внимай. Пали джета и да ни наема. Пали го. А, карай ти аз. Не искам нищо да поема отговора с вече. Що бе? Та игра, братле, му чая. Що си толкова чуен, Крисо? Абе... Кво ти кажем? Айде, се качим. Айде, нема. Да не ме бостиш. Твоя. Ама по възможно най-мили и добър начин. Моля ти се, право. Дигнах ръце днеска, брат. Не знам. Дигнах ръце днеска, брат, от всичко. Кой как иска, брат? Пак ще правим отговорът. Ама не ти си. Ама това не има пружи. Е, как бе, той същи? Дали бе? Същи джипа, ма.
Значи па си ходил при Боба. Да бе, аз миналата игра закарах да се бил. Сменихме там шефа и... И аз бъде. И Криската реши да тролна играта. Криса от тиста, вате. Както винаги. Винаги. Данчо Мата ми написал, е сега 30-60 минути. Еле, боже. А тия па младите в днешно време колко са? Несериозни. А не несериозни. Не фелват. Не фелени са. Бачо, бачо, бачо. Къде сбъркай, бачо? До нас, мотор. Вече ли си? Къде, да. Ние ли пръвчиме така, бе? Ние, бе. Като мотор ли, бе, дева? Това е V8, бе, бързо. Ах, мау! Американ! Американ Пауър. Хомо мъсъл. Картата пише, че е Мирамар някъде, защото се е много в Африка. Те всъщност докарват стила на Тексас. И на Мексико. Не, я. Също Мирамар, не знам къде. Дали е реално име? Е реално име. Да, но... Импала... Ще бъде интересно. Ако е коп... Е, да, бе, ама ако е копи наистина на някакъв град, себе си, ще е яко. Ще е яко и до някъде е било изи на разработчиците. Копи, пейс, себе си. Използвали Google Maps и айде. Ще пробваме ли вкъщите? Пробваме, бат, то... Голям град е имал дроп тук. Ле. Ева, бачо. Паркирах се. Асим. Като световно известен състезател върто за... Паркирая врата между две коли. Да. Опа, това беше изстрел. По тебе. По мен, бе. Как па разбра? Не е по мен. Редот, издухи редот. Не. Редот. Дропа, бе. За нас е? Не. Хубаре. Тук има някакви неща. Райм се лева, бе. Аз имам 3. Ех, мако! Къде се качи това моя? Ема, вече не има, брат, направо. Много се натоварвам, брат, но. Принцип, трябва да съм първите тука. Ама да видим. Кръчето ще пустоща, мате! Лъжки не е лутено. Има 7.62. Я си ги взимам, да ми тежат. И тук има заемката. Два бе, такова. Това какво? Еми, атачмент. Къде ги иде? Баце, слепли си, ЕГЕ. Те заеба. Аз съм сигурен, че ти колко лут изпускаш просто. Нали? Е, това е от монитора ми. Да. За Коледа съм казал на Дедо Краш 144. Писал съм. Тихо съм описал. Ама викаш, нема почта, изтрил си Gmail. Тихо си написал, ама градиня. Ама той е спукан, скъсан. Да, бе, знам аз. А? По Коледа премията, бар, сега като вземеш. Това премия, бе. Знаеш колко ни беше премията миналата година по Коледа, бате? А, колко? Да ти кажа ли, 100 лева? Еее, бил си ми с 50 лева ли, бе? Аз си виках, че моята фирма е спукана. Ами, моята принципно не беше, ама последно време... Ама стана. Да, последно време... Не искам да кажа. Откак Калин взима решение? Ето има левел 3 бекпек. Не, я, ооо, горе. Горе на втори етаж, в едно от сградите. Еба си му майката.
Знаеш ли кой ми прилича... Ние сме на Раполи, бе. Героя, брат. Героя ми прилича на той от Хавай 05, братле. Японец. Не 05, а 5-0. 5-0, 7-6. 9-4. Там. Бац, века... 17, катерим се по хълма, брат. Тия млеки и таки... Ама ти отиваш извън кръга, там. Май. Не бе, не бе, по ръба съм. Искаш нещо по ръба, май? Да. Устните ми по гърба? Не, не. Внимавай, че нали значи тук вече мога да има гувняри. Последния път ми излезна херписът. Ао, така ли ми каза? Ааа, така стана. Добре, добре. Шам на... Така ще се опитам. Не, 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 стига за днес. Температура си дигнала. Е, как се? Бачо, къде си кес при ме? Е, хубаво. Долу вдигна температура. Сещички са. Бързо сваля. Еми, иначе почиваш. Ще си седиме. Ама аз пък утре ще ходя. Къде бе? Помниш ли ми да се? Ой! Ей, тропа ми да. Познавам на DLC. Ема ти към къде. Аха. Нема ядо. Взе ли го ескеса? Да. С 90 патрона съм. И аз имам... Не, нямам друг. Дай ми патрони за МК някакви. Добре. Айде ти още един атачмент тук за твоята МК. Аре! Пишем бе! Бе, колко си бавен. А го имам вече. Аба, бавен съм бил. Следи да я пусна, сигурно ще е по-бърза на тази игра. Не. Те и си лага, загаси лампата. А така. Лошо е. Додеш ли беше? Нещо е ход, ти взема да ти направя. Еми, не дам ти ми. О, колко мило. Аз нещо взема да направим. Шоколад. Да, обиеш някак. А, да, това мога, добре. Добре, добре, оцели пак, добре. Пак ме бейтваш. Шоколад ли чух? Шоколад, тече шоколад. А, те. Шоколад ли искаш? Еми, кажи ми, какво искаш? Знаеш какво, брат, правил ли си милка, братома, да го разтопиш милката, брата? Да хова ти взема, не искаш. Да излезнеш до магазина, кажи. Еми да ходя до аптеката. А така. Ево бе! Фервекс? Да, верно, Фервекс мога ти взема. Ево вход. Ево вход, Фервекс тия, дето вълшки са. Е се добри. Пресичите. Абе, Криска, виж къде кръга бе, бац. Боже му господи. Що? Колко ли ме наказа? Къде ни беше колата, помниш? По теб. Да бе. Свърши. Мале. Това беше колата, брат. Това верно си е бал майката. Там горе беше, май. Майка ти ще идва ли тъй? Това не беше играта, май. Ти стига по тебе. Мотор. Къде бе? Убих ги. Убих ги. На другия. И другия. Мотор. Взех мотора, аре, иди. Е, тичам. Аз имам кидове, мидове.
китките. Къде е мотора? Тук ни умряха на Бейра. Даже ще имам време да ги лутна сега. А мотора къде? Тук е при мене, сега ще бъде. Как пари ви да, как пари уби? Ами, чуй. Я го лутвай, чуй. А ти мина през това, не се прави. Лутна ли го? Да. Айде. Хилвам се. Айде, фаст. Дай, че ще ни стигнат на следващия кръг тогава. Айде. Мрех. Тук как е неравно, ужас. Боже ме. О, не. Трябва да спрежа с хил. Да. Аре бе. Айде бе, скачи. Ама чакай. Сес. Има още един. Признахме ли? О, фак, и отвест не има къщи. Ева към тия къщи, поне. Бате, много отворено, бате! О, и трети къщи, ева, тук има такова баирче някакво. А, тук сме добре. Страшно! Тук сме по-добре, поне, това е искам да кажа. Айде тия са от къщи, където и тук ще ги разцепим. Дай да не си ищи на едно място. Ти е зад нас. Чо? Да умре. Дежи, дежи! Чудна там тича се. Има и флява. Добре. О. Тича ти, ай. Аз криви. Съдим. Ай си, тук е някакви камъни си хареса, ай си ходим по тех.
А тук, а? Да, там е добра, идвам. Даже е много добре там. А трябва ми излез от цека. Спок. Аре, тук, тук на къде? Те са пред нас всички. Да, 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 да. Тук при камерите, добре. Те всичките са там по къщи. Виж нещо. Чакай на следващия кръг. Къде си тия? Аз ти кам всичките са там. Девет човек. Седем живи. Девет. С нас. За нас кръга. Крис, сега само седиш на едно място и ги чакаш, чули? Видях един. Свалих на бат. Какъв е бат? Ми... Ало към мене. О, отворен тоя мап, нищо не става. Е! О, за какво се движиш, брат? Се движим, брат, а сега си те от дясно, нека си излезнах от някъде. Горе, горе, в дясно! Ева, добър кол. Аж един има. Ляво. Е, там също, да. Не го виждам обаче. Четыре. Там е още 100 педерас. Лизи там сгради си на бамбайк. Здраво. Да, ама сега аз съм само... 2 в 1. 2 в 1, да.
Макар че аз имам кръга. Виж как ме чака копърът. На другия вас. Ме изчупиха жилетката. Кръга ли са? Не съм. Не. Обаче он е в кръга, ще бъде в кука. Нямам и смокове, нямам нищо. Покажи се пак. Кръга сериозно на бат. Много грозна игра. Тихо. Те не ме знаят, че съм къс. Дай му бе. Ела бе, приятелю. Ела бе, приятелю. Ела те повече. Браво бе.